好，这就是 stream 吗？这就是 stream 吗？Это сатрас о чем? Да, а я на клавиатуре вече? Это много ясно, че ще ми пресиш, ти сигурно играеш от трети сезон с клавиатура, брат. Ето ти ще ме биеш, то е ясно. Тук ли си? Не. Без мита, нали? А пък и с... Без, без. И без с трапове ли или без? Аре, идвай! Тук не е любила да помпла. Какова турта? Клавиатурата не би трябвало да ми се чува. Какво? Не бе, така чува ли се? Да. Арена хуйня.
Mene ti sad čumli se na streama? Vyšme. Koľko som slav. Všetko komentári. Nebe, neme strelebe. Ko se stará, ja da igra, ja. Arej, došli. Vše došli, be. Bez mýta. Thank you.
Чакай, пишете коментари. Ох, мале, защо ти ми забива колата? Но щупи ги. Аре бе, брат. Уе, брат. Аре. Е, са. Ай, ла. Ай, пошли. Какво си взе и минито? За да разсветли го. Искаш ли да те бия на едно сложно? Всъщност днеска игра от културата и чара искам. Просто аз се игра клавиатура, ако искаш ми виж вчера стрима с джойстика.
Ана, ми прати покана. Ело, Лък или къв беше? Забравих момента. Ивете го! Иска да ме бие едно в едно. Еми ясно. Аз ще бие едно в едно. Чакай да го намеря, че ми прати. Аха, трябва да е тук. Той ще прати покана. Напред. Беге бандита, беге PlayStation че, като мене. Привет. Да. Това не е укрис клана, брат. Тогава, що? Чаша. Абе, какво ми става? Аре, печалата да едва публики. Той мен не може да джойне ли? Ало? Ето в тях. На това верно ли е той от него Крис? Вчера на стрима и той носеше такъв стрим. Викам да не е фейк. Нали вчера се Крис на стрима и ония ден не бях на стрима. Да бе, защото ти беше с такъв скин. Ма ти ще ме пръснеш, аз вчера игра с клавиатура. Дай по-добро да се пробвам. Удобно просто ще говори така. Как така? Не знам, в началото говориш някакси по-различно. Сега говори някакси по... О, не знам. Бей, брат, от него Крис клана. Аз с него говорих до 1 часа. Аз вчера не играх поне час и нещо с клавиатура и днеска им приятел, нали, ми вика, който е от компютър, да игра с клавиатура и аз. Не бе, ако не вярвате, нали, ще ви пратя и скриншот. Да бе, ти бе, вярвам, защото ти вчера беше с такъв банер, такъв скин, аз, нали, ги видях. Не мога ти пратя целия елфан ми е върху приятелите. Елфанова е инфраватора, е колко бъртова. Дай реди бе, про. Елфо, бе. Той ще ме бие. Ай, бля, Крис групата. Да, тябва на Крис групата. Не мога да разбера, бе. Съм дадеш на Крис групата. Коя група, Елфан или Крис Плейс? Крис. Как ли ти я дам? Аз не сползвам. Ма те почвам да се нерва. Така. Чакай, че. Кой си ти? Много покани. Готово. Давай сега реди, защото ми се играе. Окей. А, what?
To je o Chris mi je pratio po kanal, sam se mi treo. Okej, vajte. No, ja sam dobro, slušaj. Ti može mi kažeš ko je to priča? Spisao kak moje ime tu Discorda. Nekak protole? O, ne znam, ali sam nijam ne u Discorda. Hype Squad. Skon se. Ti stream baš li? Ne. Možda sam u streamu ovaj. Искаш ли да те бия едно? Не, аз съм написах това само за да искаш, защото бях написал може ли игра на едно в едно, ти можеш въобще ще да кажеш. Не, винаги казвам да, когато някой иска едно в едно. Не знам, защото някои хора просто като ги такова, като им напиша и ще те бия на едно в едно, те се нахъсват. БГ Про. Кикнах те, защото не даваш реди. И някакви такива. Аз му свято ти искам. Аре. Да знаеш, че от кой утъра ще ме биеш, ама моят джойстика да луча. Помпоемка игра. Еми, джойстика, брат, съм някакво про. Просто... Аре, с какво оръжа? МК и? Помпоемка. Синя. Синя бабна помп, нали? Да. Да, ма ако те бия, трябва да се засрамиш. Добре. Защото вчера игра. На това ме първа игра за мен. Е, няма да те бия, защото брат... Няма да те бия, няма да те бия. Защото съм най-големия бот на клавиатурата. Ми идват някакви Ел Крис кланове. Оставаш и Фейс клан да ми дойде. Ей бе, брат! Да включа ли джойстика? Да, що да. Айде. Ма, трябва малко. Айде. Искам Крис да ме тества за клана, но са много хора. Аз ще кажа. Дали може да тества? Защото аз Крис съм един от тестерите. Писал, аз мога да тествам. What? Аз нещо днес не мога да играя на един. Може, защото е рано ли, не знам. Бе, не си заграл просто. Не смисъл, аз съм най-добър от плана, принципно. Може би нещо такова. Моля, майко, аз също не мога да игра в момента. Това ще го бъде да се бъде, да бъде за грава. Това ще бъде шепа. Оле, майко! Оле, майко! Аз не мога да си хитна, защото е мой. Брат, трябва да си променя сензитивито, изчакай. Стоя 80, трябва да си ги запомним. За да после да можем пак да играме на клавиатура. 4 и 100. Чакай.
Čakaj. Ako tam bom? Možeš li da igram s tebi? Da, možem. A ti zašto iskaš jedno fedno kad vidja će sam swap na klavijatura? A sti, zašto ne sam te gledao kak igraš? E, sad si gil, kaj se instivitata? Gdje su ostani koji kratko vidjeli na ovom. Da, da, da. E, sad su prek se instivitata i... What the game? O, ti si krak na vanjstali, već? Ne, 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 ne. O, dobro, dobro. Бах, майко, бах ти за робето. Аз не мога да пилдвам, не мога да пилдвам, брато. Сплитник се съм. Да, видял се, няма да джойна в клана, няма. Аз сам не мога да играя, така трябва да се вчера. Вчера ти ме беше видял как играе. Слати! Са просто не мога да направя. Можеш. Просто ме пръснеш. Не, не. Ма какво те пръскам? Зад районик. От 1 до 10 събра филна съм. 5 и наза. Наза, аз принципно играх на клавиатура. И сега ако ми дадеш още няколко, ще загрява напълно. И после пак ще се превключа на клавиатура. Мисля, че най-титата си ми се още добре, едита ми е добре. Добре, бе! Брат, просто... Ще садвам тежко. Ще садвам тежко. Добре, аз сега как да се класирам за... Как се мърда, когато ресета, не виж? Виж ми, Кирк, дали се мърда? Да. Мърда се. Ако искаш, виж на стрима. Не, да не. Явно ще го фиксна ли това. Аз много искам това твой скин рапскалена. Чакай, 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 не ми даде да бил, нали? What the fuck? Оле майко! Оле майко! Оле майко! Не, не мога да я чипам сотно, брат, аз съм към играта. Оле майко! Много сте добри, бе, брат! Аз съм хипербота! Аз в момента игра с едно игра на мобайл, брато. Не мога... Ма и аз така, вчера на стрима играх по-добре. Пръскате ме, брат! Пръскате ме! От кой сезон играеш на клавиатура? Шести. Да, отвърга. А. Иначе си играл на джойстик? Да, бе. Ми и аз играл сега на джойстик от втори, Коледа. Аз кога в първи сезон на джойстик, брат. Това ми ще ми хвърли.
Я сега го правя, брат. А, това не го правя, защото не го мога. What? А, готово прес. Мислях, че ми ресетва като бил на стълба и като цъкна кръгчето, бил да ми го ресетва на стена. Вземах хайграунд на джейси. Сиграм мега ретарда тук в момента. Но си прекалено точен, брат. Е, точен, но сам мислам. Мислам. И без това. Иначе е бюро много враз, че е разкърши. И си толкова, знаеш, що от... Мисля. Пишиш Елена плана. Да. И е доста добър. Ама го бих Е, брат, брат, си трябва. Махам клавиатурата, ако продължам да игра така. Няма да си изгубя скилът на джойстик. Си точен, само е това ще кажа. Моля, това беше хитчот. Беше много! Браво. Поне се радвам, че ме бие някакъв добър. Чупи ги след това. Окей. Сега, брат, ако си кажеш, съм добър, не знам, какво ще си кажеш, ако играм както си играл обикновено. И аз съм си игра, не знам. Защо билвам така найтите и аз не знам. Стрелям. Но трипчето знаеш, че аз играва, брат. Брат, не мога да е битвам, бе, брат! Айде, трио! Добре. Не, точно днеска няма да бъде. Не мога да цъкам играта. Те трио съм размазвам.
Не мога, не мога. Задърът Крисо. Аре, ел. А на тебе как да ти викам? Ти, ти как беше? Лъкси. Лъкси, просто. Лъкси, окей. А тебе Крис как? Ел, Крис как? Те тестваш за клана? Ти му писа и... Първо ме е виждал, че се проявявам в късъмките, че по-често ме спотекла и съм правил някакви хилове. И просто му влязах в лобито за един приятел. Аз вчера щях да му играя късъмите, но ми се играха скримове на Жоро Мейби. А той Крис, защо не му дадете идея да прави къстъми? Може. Обаче, нали, видяваме, че се проявявам в къстъмите. И после като мъжа на повител, аз исках и мен да ме тества и той ме тества, нали? И първоначално аз играх много слаб, защото се притеснявах. Обаче после той ми каза, че съм приятел клана, дори не го, в смисъл не го им мисля, само каза да се, нали, да си игра както игра, защото не съм. И когато вече почнах да го бия много повече, вече си е казал, че наистина съм много, много добър. И с това ми каза той. И ме е приятел клана. И верно си, добър си си. Все пак си от най-окрис клана. И трябва да се радваш. Ама в момента не съм добър. Това е лошото. Че сега днес, ако, например, трябва да правя кланова рога с някой, аз ще загубя. А, според тебе съм много слаб, нали? Не. Като за джойстик си, окей. Чай, отварям партито, джунвайте. А днеска Крис ще пуска ли къстъми или той през ден ги пускаше? Той през ден ги. Мисля, че днеска няма пуски екстрим. Но не знам, може ли да пуска. А, не, по-трата се планираме. Защо не това така? Охо! Е, не, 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 а, бро. Ай, ще си бигин, бро. Има двама и ти си втория, който ме бие на едно в едно на стрима, брат. Всеки почти, който иска едно в едно го бия. И... И ти си втория. Има само един, който беше... Okay. Един Йони Куайки. Йони Куайки. Моля ми, спитнах нито един, защото аз тук съм топ на тая игра. Но тук съм топ, нямам думи. Мега ретарна тя съм. Не, не си. Според мен си си добър и да си не загрял, пак си добър. И то доста. Не знам, не знам да загрявам, защото в момента не мога да играя. Ами аз съм нещо такова, защото нещо съм си изгубил има или нещо ламбе ланките ме, ме сега врат с мене. Но ти знаеш доста тактики как да правиш такива неща. Село, знаеш от коя страна да ме атакува, брат? Аз не съм за... Ето, знаеш от коя страна да стреляш? Ама не мога хитна шива, но шот бъдрата. Дай се глава. То не е само с мене, то и от играта, брата. Аз ти бият 20 глава, например. За шотгън. Ти не бият 20, аз ти бият 20. Логично ли се струва? Трябва да си лети да.
Това е врата в 4. Бобо? Да. Ко правиш? Кола правя. Знаеш ли кой е у Люки? Люкс. А? Nope. Нали знаеш ли у Крис? Nope. Мисля, че да. Е, това му е от клана. Как може да не го знаеш? Не мога, не мога. А? Да, наистина, три склад. Аре, върна, аре. Да ме писна то крити. Да ме клапа. Аз се те клапвам, само два рунда съм взял. Ти си взял 55. Не бе, как резултата е... Ако ще играе този крит, може да играе с вас. Искаме една игра да вас кредите и да ми кажеш, че едно за такова контрол. Вчера да снима лека пиятели. Аре, готов ли си? Една от силка. Каква за силка, бе? Нищо ли ще дай. Не бе, брат, що е слаб. Ай, брат, добър си, кой викаш, че съм слаб. Че си слаб. Аз съм по-слаб от тебе. Ай, аз не мога да знам. Много по-слаб. Това е по-добър от мен, Бобо. Това кажа Fortnite. И на мен вчера ми беше такъв деня, спокойно. Не, аз не мога си е дигнала. Знаеш, че вчера се опитаха да ме скамнат? Как? Как ще оттеля да скамнат? Едно дете, аз искам да стреля на акаунта с трети сезон и вика, нали, че са го скамнали. И брат, той се опита да ме скамне. Ма той въобще не знае кой опитва скамне. Ванка, скамнали са на себе акаунта, окей. Ще играем да скуатим с кредит. Маре е кредит. Аз съм бе такива случаи. Обаче моите бяха малко по... Какво? Креатив били склад. Ари склад. Ари склад. На мен. Знаете ли кого махам клавиатурата? Не на вчерашния стрим на Крис, ми на по-предния такъв таки. Написа в чата Лукси Педерас. Ванка, аз се записал за това. Записал се за Дивоя. Така, изключваме мишката и клавиатурата и се местиме на джойстик. Прибираме я долу в шкафчето. Както и. И един приятел, то не ми е приятел, да. Един вчера се опита нещо да се заяжда да направи грешката и сега трябва да купуваме фрута. Що? Защото спряхме така. Оле, майко! Какво съм спрял? Интернета! А вие как го спирате? Интернета, малки хакерчета, имаме тук. А този? А в Нео Крис, къстомите срещате ли смисъл тролъри? Кол Влади Лива и ще чекаме с Влад. Какъв тролър е? Най-откъсна къстъмите ми не ги правим на скрим. Нормален склад ли? О, нормално, нормално. Какво искате? Не, не мога. Не бе, защо ми зачита, че съм с клавиатура? Трябва да се решиш Fortnite. Нищо да се зачита, то няма значение, ти пак ще си играеш на джойстик.
Нямаш проблеми. Няма се места на клавиатура, защото съм много слаб. Е, му днеска видя ли на стрима къв бот съм? Аз си? Да, да. Не си толкова слаб. Игра от вчера. Кой искам да слагам? Некой трайхард. Дай! Ето го! Шапката! Не ми се говори. А ти на колко си? Ехо. Аз ли? Не знам. Мама не дава да кажа. Кой не ти дава да кажеш? Мама. Брат, не се не прави. Ама, така. Никой не знае възрастта ми. Айде кажи, бе. Аз съм на 13. Скрита тайна. На колко ти уча? 15. Моля. Брат, не си на 9, нали? На 8. На 7. Не си на 7, не се прави. Къде отиваме? Парадайз. Има повече хора. Не си на 7, не си... Или си на 11, на 12, на 14, на 13, но не си под 10. Много ясно, че не съм под 16. Значи си на 17? Да. Не, върната си. На 17 да звучи като 7 годишен, малко трудно. Е, аз звуча по-зле. На 13. Да, обаче ти си на 11 сигурно. На 13. И представиш какво звуча. А, лагна ми комбо, брат. Видях. Това ми е първа игра, пичето игра. Траш. Опа, пичек много си добър, обаче... What? Ело там... Нокнате! Бате, добре. Добре. Няма да се меса на клавиатура, защото съм хипербота. Според теб на джойстик ме побива, нали? Обаче ти някак да станеш по-добра. Ти, нали, не очакваш за един ден да станеш вече нинджа, типо, не знам как. Те не че са добри, да обаче, нали... Ела, всички при мен, че плаш. Някой се осмалява на страля и ще ме оцели. Аха. Затова ще ми така се има. Ого, what the fuck, как ме оцели, бе? Но мраза тия гранати. Къде? Къде са? А, за нас? Ще ме хватна, брат, то ще ме оцелят гранати. Ела бе! А, добре, че гляда един такова. На малко. Ген гранати. Ела те хора. Ама дозвиди дозвиди дозвиди. Аре, там са! Не, да, ти е път комбът, брат. Аз по някакъв начин изкочих. Браво, да са браво. Папе! Ванка. Чакай, бе, брат. Идва. Thank you.
Ще мачиш, може да има един дворе. Пак, пак, къде си, Ванка? Я съм жив. Това не, това не е Ванката, това е Бобо. На малко е, на малко е, ел, ще викам ел. Май, аз също на малко нямам никакво. Не, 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 беше на малко. Два манок. То само ти си. Браво. Е, не, брат. Води комбата, води комбата. Нямам патрони! А, имаше горе едни патрони. Любот, карта. Аз мисля, че видях някакъв патрон за помпа. Да, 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 седи напред, седи напред. Още напред. Ей, тук. Ого, той има минимум. Аре, джи. Професионал. Чух това сега. Сори, нямаше как. Мише, нещо. Не, че ти карате репота, на малко аз му вкарах 114. Нас му набих просто 60 и нещо и умря. Аз помня, че ония го, го оставих на малко дефолта мъжкия, другия го нокнах. Е, да, да, обаче то мъжкия дефолт, аз му набих 114. Нищо бе не. Кой играе Brawl Stars? Ти ли бе? Лъки. Какво? Виж, са, 8-8 му вика и Бобо, на мене ми вика или Токсик, или Ванка. 8-8 Бобо, 4-4 Ванка. Както ми е канала, ти си го запомнил. Аз си имам ли шанс да ви влезна в клана, ако загрея? Не. Между другото, ако имах патрони, ние мога да ги направя по-рано. Бандажа, разбира се. Разбира се, бандажа. Ето щит, трябваше да се го взема. Колко ви бъкс е? Кое? Ето щит. 400. Аз го имам. Аз го нямам, защото не играх тогава, когато беше в шопа. Бях играл Rainbow, нали тогава се бях зарибил. Тогава като ти влиза в партито да играем в Fortnite, ти викаш към Rainbow. Няма зле са да ме западна някакви качествени оръжия. Не, не, ако имах патрони, луна дефолтка правих, беше на кръв, можех и другите да ги направя, ако имах и материал. Ма... Ама аз нямах патрони за нищо, известно, жито няма. В смисъл не можеш да е случна. А всички да там, двама ги бях оставил на бяла при всички случаи. Защото си събих целия планета за хора. Дай ти един, го уби, той бях там сигурно 50 кръвки го уби. Аз му убих 60 нещо. Да, ело на хотела, ело на хотела, ело на хотела. Ай, не брат, аз между другото съм с най-лош късмет в Fortnite. Ако някой друг падна върху така, също ще намеря комбо да скара, ако аз падна ще намеря гранат. А, ако? Как ми падна така бързо батерията на джойстика, бе?
Ти имаш обаче много як скин, рапскален. О, до мене. Ама, не ме стреля, бе! Смешка! Един ме стреля, помощ. Ако може. Ама, браво, тейм билд! Ама, браво! Пуши от има пича! Това е забавния! Има пушилка! На малко. Аре, реботваме ли го? Не, за кой ще реботвате? Аз няма да играя с това повече през живота. Аз ще не съм бил справа да играя. Брат, има още отстрани ли, бе? Бобо, отстрани са си, брат! Ему, това... Ему, ему, ето ме! Нямам материал. Бързо! 10 съм! На 10 съм! Фак! Нямам материал. Искаш ли креатив? Лъци. Той е лепно. Елате. При него ли отиваш? Елате, де. Ама не, той не може ни инвайтне май. Са е. Аз ще го ви... Ще го инвайтна. Да. Стали с вас креатив. Да ги инвайтим. Не знам, брат. Мене не ми си играе креатив. Мене не си играе думата. Милка, аре, чао. Се игра дулта. А, добра. Е, поне играх с него. Той е много добър. Е, да. Все пак е опит. Кона на Йокърс. Аз ще си игра на джойстик, брат, на клавиатура хич не искам. Да, няма смисъл. Да ставам по-слаб, такива. Аз играх хошо и са... Няма да играят с нас, защото съм слаб.
Пак е на Парадайс. Брат, скоро ще го махат и ще слагат мой снимайер. Да. О, изключи на работа. Да. Защото май никой не учил за работа. Да, да. Да, и да. А не, идва човек, идва човек. Е, да, ма е само един. Аз съм гънъра. Бата с едно пистолет, че съм. Еми, ела, мога, че дам снайпер. Оле, майко, при мене! Дефолтка! Идвам. О! Айде! Браво, бе, брат! Ти си много добър със снайпери. Да, преди бях имал. Малко му върза един да много скопно, но как... Я пази малко, че трябва на леса. Чакай, даже аз... Според тебе добре ли е да се преместа на клавиатура или... Не. Ако си свикнал да играеш с джойстик, няма да... Горе, горе! Не, бе. Тук има помпа. Убиха го просто. Брат, кажи, че за два му там горе. Нищо, нищо. Че бяха врат, само на нас не влизат по толкова, с на никой друг. Искам да видя колко абонейшън имам. Нищо, дай да така, че на мене толкова спомни места, защото има много. Да има хора, но не да е така в началото, защото така се швърне. Нямаш ли омегата? Здрасти, ако не говориш три пъти на приятели, ти дава на ТЦ Сайконик и сезон 7. Аре. Ока? Аре. Между другото, Емо. Емо. Да, бе. Нека ви пише, ако го бия... А, бе, чак. Ако биш три пъти, че ще даде... Ще даде акаунт с Iconic и... Знам, че няма ми даде, ама поне да играме. Е, отведнахме
вземаш айфоника да се отдаш така. Е, окей, пчала, аре. Нико. Пращай. Разведение. Той да ме прати. Сигурно няма да е много добър. Гле, колко работа има на пара. Бата, вчера ни стрими снапаха, да, но е днеска да нам го правя до рад. Кога стана? Вчера ме стрими снайпваха някакви, са заиграл с когато са ни момчета и нали съм на стрим и някакви двама ме стрими снайпват. И после идват в лобито и нали кът ни убиха и почват. Но ти си много такива рад. Ми, чай, как ми... Влизат в играш в небе. Да, нали на Европа вече може го, по някой път да се паднеш. Тук умираме, брат. Ако си го... Бате, как се скочи тук? Колко сме разделени обаче? У мене има хора с такъв ли? Няма виж, ти дам на кому виж. Ми е окей? Аре. Имам помпа, МК и СМД. Даже имам някакви работи за теб. Аз имам едно SMG и идвам към теб, ако. Внимай, че има един с... Так. Набих му 67 на един. Един е на бяло. Един, още един на бял. Аз ще играш там. Убих един. Има и там един на бял. Чак с плашки ползват. Няма материал. Се кава, бате, дай са креатив, я без това. А, на мен не му се играе. Не бе, то за акаунта, само и после пак ще играм. Да гледа. А, то за акаунта? Да, да, да. Да гледаш дали ще... Каза ли си името? Не, дори не знам дали ще играе. Как като мреш? Казаш, като мреш ще прати. Дай го изчакаме поне, защото така никога няма. Абе, да, абе, да, да. Ще го направя креатив. Публик. А, то ти си лидера. Ама да, той е... Елък си е нормално, ама бие, той е много добър. Е, да. А той е някакви нереални шотове ми вкарва. Брат, но искам командото, брат. Най-якия скин. Не, нямам вибът, брат. Всеки път. Всеки път, когато излезе някакъв скин. Аз нямам вибът. Но имаш четвърти сезон, поне. Ти. Е, да. Много добре. Нямам хайп плач. Души си в търт раз. Black Knight BG Notre Dame. Време на буканата. Сега някакъв тоя дето иска да стредате към. Ще идва с някакъв Black Knight. Не, не бе, това е този едно в едно бе. Дай, дай, дай. Я, джойни! Ало! Ехо! Добре.
светнем. Чуваш ли ме, бе? Ехо. Нямаш ли микрофон? Емо, той няма микрофон. Нищо. Трябва ви да кантам дали я вкарвам през PlayStation. Защото може да не стане кое. Ей, брат, не ми да да вида. Така ще вида. А, не е вкарван. Окей, няма проблем, че нямаш. Ти изводка, ако искаш се абонирай, ако не си се. Може да се абонираш. Пускам арената за едно само на вечерката. Искаш ли бърти на акаунтите? Да, искам. Чакай, чакай, той откъде знае, че аз трябва да искам да барти акаунт. Той да не е, е Любо? Или... Николас? Тия деца опитаха ме скъмят. Ми ако е той? Ми ако е той? Искаш ли барти им акаунтите? Ми искам, да. Много искам. Не, трябва да имаш сейв. Сейв да урод заради на, на направя гибалея. Гибалея. Ама той, той не влезе. О, мале, what? Не си, не мога да си движа камерата, само стикът. Ма, това ти излъдка, ако не си се абонирал, се абонирай. Ако искаш да. Всички ли сте? А можеш ли да се абонираш? Абонат съм, мерси. С кое ще играме? Комбат и помпли? И аз си дръпни оръжията. Без трапове, без хилове. Окъл с трап. Чай да седна хубаво. Защото съм подготвен. То е ясно, че ще падна, брат. Съм някакъв край харда да лиза това и да това не искам. Чакай, чакай, чакай! Дай! Емо, ти се махни и гледай само. Абе, да бе, аз ще. Паднах, ще се кача. Откъде? Добре, бе, брат!
Браво! Едно, едно за те. Ух, че хубаво, ми вкара. Къде гледаш ти, бе, брат? От стрима ли? Абе, не бе, аз не виждам. За нас не съм слаб. Ти си като орел без... Привей му! Не бе, аз за сплитното. Ма нали не си го уцелил? Не бе, не съм го уцелил. Аз съм се опитал да ви теля, да сега съм го направил. Сериозно ли ще падам така, бе, брат? Защо се вместих на клавиатура? Чо? Или да резкаме, каза, или да се боксувам. Ай, боксувам се и ще почнем така. После ще го сплитам. Така. Чао ли по-то? Не знам, като научувам, аз не знам дали я скачвам, ако скача, той ще ме спрейва, брат. Най-добре да падне, аз съм се бокснал и веднага почваме да билдваме. Иска да реснеме. Ма на същата кръв, нали? Да, на същата. Аре, къде се държи това, бе? Мале. Едно, две, три. Какво ще кажеш? Аре, нов едно, окей. Ма после само свърши, и това е нов едно. Еми, брат, какво ще кажеш за нов едно, ми окей? Много рейджа, много. Е, се
сега ще играме на пъно печала. Не се абонира, ако не си се, ако искаш. Сега ще играме на пъно. Няма как на Макс Хайт. Казвам се... Нинцунти. Ку? Кой го каза това, бе? Кой го каза това, бе? Не съм аз, не съм казал. Чух нещо, бе, брат. А, Black Knight, я говори, бе. Не, пак няма да слезна, аз знам какво ще направя. Колко е резултата? Едно на едно? Не, тихо, тихо! Ми брат би ме, GG! Не мога шотни... Кво? Някой друг се бъде.
кой сезон цъкаш? От втори? Аз не знам, що знам. За кого? Абонирайте се, пичо, ако не сте се и да. Ради. Е прави, да. Ти каза, че ако аз те бия, не си казал, че ако ти не биеш. Не си го написал. Не си го написал в чата. Ако го беше написал, можеш и... Как? Ако не си се и да, казвам се XD. Как ми стреля? Да сме слаби, ти прави брат, само се боксуше и чакаше да дойда. И се правише, че нямаш микрофон. И Black Knight не се пише така. И ще си трейдвам и без това с друг акаунт. Това сме прати покана някакъв пиц. Играх до преди няколко часа с клавиатура и още не си свикнах на джойстика. Абонирайте се, ако не сте се. Ради, Пантеч. Ема, ти се правиш. Не, трябва.
ми трябва. И на мене, аз ще си го трейдвам с друг де. С някакъв дет има четвърти сезон или трети. И без са нямаш да си дадеш акаунта. Защото кой ще даде Iconic skin? Black Knight. И още си имат и други скинове. Е! Коли ми? Аз бе ще инвайтна и един приятел, за да гледа око. Око, око. Ало? Ръд, помни ли си? Да, да. Окей, дай им вече му обрезвам. Аре, спите ли склад? Не, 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 той иска едно пено. Ето, добре, аз слушай, да идват, че да играем банката. Аре, идвам. Да, верно. Направо всички хора да идват, че да играем банката. Който се сети да идва. Вече ли сме почнали да играем? Кой има да играем? Една арена. Just 7 gold. Ще ресети ли че спектите? Емо, ресни. Да, ресни? Да. А на тебе как ти името? Кранежо. Ами, как да, как да ти казвам? Викай ми Фантом. Как? Викай ми Фантом. Към? Че, кой ще се абонира? Аз съм се абонирал. Ама реси. Скоро ще играме, Фантеч. Комбат и Емка? Комбат и Емка ли играме? Давай, комбат и Емка. Без хилове, без трапове. И то мой приятел, дето след ми се е абонирал, това само да кажа. Да питам, с трапове или без? Без. Ара, ара. Вече правим. Не. С мините ли? Не. Окей. Може ли аз да идите? Да. Окей, аре. Аре. Готов ли си? Да. Няма да. Мале брат, защо бе не ми се затаквам бе брат? О, не. О, не.
едно, две, три. Аз падна. Боксница? А, окей, ти се качи. Аз няма да стрелям тук. Аре, вече почвам. Аз съм слаб. Ще се кача споко. Ми може да. 8 човека са на стрима, ако искат да идват. Всички, които са на стрима, да идват. И че ви... На поиската, къде се трябва. Има 8 човека на стрима. Абонирайте се, пичо, ако не сте се. Може и вие да се запишете за малкия giveaway, който ще направя. В смисъл, на двама човека ще гиф на танц по 500 V-Bucks. На 200 абоната. И ако искаш, може да се запишеш. Как да се запиша? Лайкваш видеото, пишеш в коментарите хаштаг запис и се абонираш. Изчакай, аз тук съм го направил. На 200... Какво трябва ще напишеш в коментарите? Ще не те любима, ще не те любима. Светан, бей, бей. Какво трябва ще напишеш в коментарите? Хаштаг запис и да лайкнеш видеото. Ама не бе, не тук в това бе, не в стрима бе, едно видео бе, има едно видео. Казва се, записвайте се за 2 по 500 V-Bucks. На кое видео, как сега видеото? Записвайте се за 2 по 500 V-Bucks. Ами, ако някой има 2 акаунта и спечели 2 пъти по колко? Ами, смисъл на гифт, ако другия му акаунт е доколко... Да. Ево и... Да. На каквото искаш, всичко го приемам. Ерик, скали се? Не, нямаме
под врат. Под ни врат. Сейчас это не очень аккуратно. Мой бат. Саша, видно, дали все записывал. А, Саша? Угу. Давай. Писал в комментариях. Саша, видно. Арве, что не джем в откорота сам? Да. Все, что я пишу. А, все, да, сам, я могу играть. Промерзший билда победил. Да, да. Апка. Скажи, сяду по минималку с помп-топом. Да-да? Ар. Я иду по расчистку. Помни в милю. То, це цілку искай, то я да се запише, ако ми знаете на него. Пичага, убий ми, че не съм фу. Ако искаш да направим едно в едно с мен и едни мои приятели, и ако имаме хора после Zone Wars. Еми, окей, Ради, но абонирай се, ако не си си, да. Съгласен съм. Сега ще видя коментара. Ради, аз съм Ици. Ока, абонирайте се, записвайте се за giveaway, да. Още 15 абоната и го правиме. Отил си прав фейк акаунт и в YouTube я се абонирам за... Не. Не, бе, това. Мари, с каква помпа? Ама пак със семка, нали? Аре, виж ми оръжията. Давай само ЛМП. Ти как намери в YouTube? Как намери в YouTube? Uh-huh. Писах лайвстрим и ми излезе. Лайвстрим, Fortnite строя на супер надолу. Готов ли си? Да. Защо не се спи? О, бе, братка, бе!
Ако знае на колко му остай. На колко? На едно ли? На две със семката. Ей, гати. Семката обаче е много тежко пинва. Мота ли да е на ТГ, че то Цецо го изкарва от играта? Не съм аз толкова. Black Knight? Да. Ти абонира ли се? Аз съм го абонирал. А записа ли се за giveaway, бе? Аз ли? Супер. Хауай, нали знаете, че видеото трябва лайкнути? Аз съм го лайкнал. Ти не иска ли ме намери, Black Knight? Не. А кога? Не помня, имахте тази мрак. След колко време, всъщност, колко време ще мога да едете играта, ето Цецо, защото ми изкарвам да сървъра, да... Да, рези, да го имам. Ко? Е, му трябва да имам мекене. Е, сега след това билд батъл, може ли? Да, да. Не, ему е... А, ему е до... да яде. Ако искаш да направим едно фирмо с мен, ми окей, ради, ама инвайтвай ме, да е. Аре. Или праща и рефенд реквест. И се абонира, ако не си се. Слаб си, TV Денис. Окей, че съм слаб. Аре. Гейма за едно по едно с мен. Цецо е са, само... Зонуарс. А, да, супер, перфектно. Може да. Чакай сега билд батъл, все това отцето ще направиш? Да, да, да. Ето, дето е XD Цецо, ето е на джойстик, сега ще правите билд батъл, окей? Да, бе, добре, няма проблем. Цецо, вземи комбат и емка. Чакай, какво
то це се не го пусна. Да, защото не сте нали. Не, не, да, добре, аре. Iconic skin. Пиши му стартинг гейм и не му да прави. Black Knight. Изчак. Искате ли Desert Zone War 2.0? Да, да, аре. Чецо и... Що лепнахте, бе? Изкарам, изчакам. И мене! Ар, изчакайте, изчакайте. Пускам зомар. Левка ме ли? Човек креатива е бъгнат, пускам зомар си ме изкарва. Я елате в новото ми лоби, публик го пра, чухте ли? Какво ще играем? Ко не ми дава да го направи, бе? Да, да, да. Увайтвайте. Искате ли изклад? Е, да, защото са много хора, дайте по-добре да играме такова. Склад? Или? Не, аре, крейте. Ако искате. Аре, крейте, да не кикваме никой. Аре, крейте. Точно само 5 човека. Не, па кой да кикваме? Адни ме. Ой ти, окей, Ради. Абонирай се, ако не си се и Атанас Киосе. Абонирай се, ако не си се. Чакай, чакай. А, вижте, това е един хакер, това е един хакер. Той има всички скинове в играта. Да, бе. Да, бе, той е 990 и някой си тар. 9009, не. О, 999. Бати хакерчето, брат. Нали е бати хакера? Чакай, я пусни някакъв... Я пусни... Не, не го кликвайте, пусни рекър експерт. Не, той не е бъгнат. Мале, какво се да събрахме вече? Мале, брат, бах ти хакера! Ето, печат от Gold Trooper е хакер, пичува да мале. Аре, напас, че няма да риме. Арте, никога не се вкарва в игра. Бах ти хакерчето, брат! Той никога не влиза в игра, винаги лива или не рива. Не, Skin Changer! Вижте кой такова буст. Ами ако искате да играем... Абе, вижте, го пуснам, че има 299 милиона в XP буст. И това значи, ако си играме една игра с него, че ще ми буква, ще направим така. Една игра. Абе, не. Това ме е по-зас. Кикмайте го, той няма цъхне реди. Кикмайте го, той не му дава цъхне реди. Е, че не му дава, той може да цъхне реди, ама ако цъхне реди, го вкара игра глобално. Кикмайте тогава. Чакай, дам на един приятел. Кикмайте го това. Да, Трайхард, кога става това? Кога убиваш героя? Кога ще убиваш? 200 абоната. Да, наистина, кога ще. Ако искате сега да играем ванката, казвам, тук съм много хора. Айде ванката, казвам. Кой е ванката? Кой е Трайхард? Хакер е, да знаете. Знаете ли, чакайте. Антеч, кой е Gold Trooper? Хакер е! Хакер. Ага. Хора, това... кикнете хакера и дайте реди за склад, за верите. Ай, всички... Сори, пич, ама може и да ни бамнат за реди тебе, ама... Всички ридвайте, бързо. Ама, то дори... Чакай, Шенис. Чакай, Шенис. Вижте, го да. Око! Всеки, който го има към приятели да го блоква. Да, защото... Който го има да го блокне. Аз го блоквам дори да ми е без приятели. И аз те го блоквам. Той пак джойнвайте. А така, джойнвайте още хора. Ай, бачте, човек, брат! Как ще отнервям от това? Бате, той май може и да джойнва, докато партия прави, като го направя. Там е ми друг. Направи го! На никой не е френ.
Напрыгай на правый город. Не бей один прятал искать до джунгли. Анна, хвата воздушна турбина, бе. Дайте за мной, ще бъде по-як. Не. Аре, първо банката казва 3 игри, после за мор. Е, го пак. Но мразе такива хакерчета, бе, бате. Вижте го, вижте го. 9 милиона. Да. Пичува, вие знаете ли, кой е това? Един от създателите на Fortnite. Хора, той ще набавя курсовки. Ама това е един от създателите на Fortnite. Да, бе, добре. Да си прави каквото иска. Това става манеци. Живем живота в Орта. Ами опитваме се да кипнем един хакер. Ма вижте го той гаден контрупър! Знаете ли какво прави? Бухнете го, който бива към приятели. Private го прави. Private, да така. Кипвай го са. Чакайте, как му ник не има? Абе, кой е така? Кой това се чува, бе? Тук, бе, Хора. Айде да играем на ванката карта. Айде да си играем. Който така прави ще го кикна. Който така си прави с микрофона и кик. Дивин май. Реди, реди. Бързо всички давайте реди. Бата, от кой се чува това, бе? От Дивина. Дайте Зонуар директно, по-яко ще е. Толко човека да се бием, а не знам къде се намираме. Дайте да видим кой е най-добър, ара да видим са. Дали трай карда е най-добър. Дайте на първата каза. Не. Първото на каза. Не, първото Зонуар. Не. Кой? Така, сега ще разберем колко хора искат, еди, кой си каза. Който иска да каза да танцува Dance Moves. Като искам на някой каза да танцува Dance Moves. Ако да го нямам. Ако ти искам на Zone One да танцува някакъв друг танц. Ето от Dance Stream, то си хвере хард иска такова. Някой каза, значи първо някой каза. Защо? Ох, джинете ми хубавито, че това се е бъгнало. Не бе, че ти си нарази, чакай лично, брат. Некой не е ридал обаче, некой от това... Знаете ли какво, киквам го този дед, те така се чува, брат. Веднага е кик. Мисля, че е много марат. От дивите, не от мене. От дивите, а така. Аре, и трябва всички сме реди. Я дайте цъкнете напреди всички да видим дали ще проработи така. Трябва да направим много лоби, мисля че. Аре, инвайтвам ви, идвайте. Не, цъкайте реди сега, не. Да дадна, срати. Вращайте, абонирайте се хора и лайкайте стримчето. Фоната вкричвайте, после да идват. Направи го правилно. Инвайтвай ми ни приятел. Брат, аз не го познавам, бате, имбота. Вили сте, бе?
цари и нето да ви видим леща. Ей, Цецо, Цецо. Аз съм единствения без скинове. Напротив и то е екзит, Цецо е без скинове. Давайте реди, давайте реди. Който тук е бак строк е два за него. Който тук е бак строк е два за него. Играем в маската каза. Всички е бед екзит, Цванта. Който танцов бак строк е два за него. Ама, нещо. Давайте бързо реди. Всички са дали реди. Пачваме! Аре, Тануар, да бим кой най-добри от тук. Не, бе, брат. Аре, стига! Ванката каза каза. Да. Ванката каза. Айде това, няма. Добре, аре, първо ванката каза, после за нас. Да. Айде. Аре. Аре, пет игри на ванката каза за нас. Айде. Аре, аре, аре. Аз ще убия за ванката каза. Ма бе, абонирали ли сте се? Много ясно. Да, е мърняк. Да. Ето го на ванката мапа, май. Да, да. Къде? Аре, джойвайте! Влизайте вътре! Къде е на ванка? Ванка, я ли приеме поканата, ванка! Кой иска ванка, да му приеме поканата? Кой иска да му приема? Айде, ванката! А кой дома? А кой дома? Аз мютвам всички освен. На мен е то, дет лети! Ето ме, Токсика, дет стримва! Да. Не моля ми се, надете, стартвайте. Давай, давай, старт. Всички сме вътре, стартвайте. Давай, стартвай, всички сме вътре. Виж са, ванката... Този кота не отреха. Вижте са, ванката каза да... Слухни ме, брат, ванката каза да седете на това, на... На спауновете. Дефота е, ти... Не мога да вземем честа. Честа, бата, аз ще го взема за оръжие. Дефолта е за тебе. Дефолта е там. Е, да видим как ще ги вземе, като аз ги взех. Ма аз искам да се нареда, той каза да се наредим. Той каза, ванката каза. Ванката каза, наредете се тук, на спанове. Готово. Наредих се. Не, моля се. Някой се спрати! Някой се спрати! Оли майко! Е, така един, че съм затворил, има шанс да дойде. Аре, цеци. Давай, затваряй вече. Елайте тук, бе! Но то печата как си ден си им после бъде без ни пикне. Манга, аз съм ютвам всички, че да не ги чувам. Ока. Аз съм ютвам всички, между другото. Е, тия тримата до доня, елайте тук. Е, тримата! Много сме, Ванга да каза, много сме малко. Много сме даже. Да, ме. Не сме толкова само. Ванга да каза, елайте с мен. Скучете? Не спирайте! Е, убивай го тоя! Убивай тоя, дето пред мен, ето! Синя, ето пред дед го гоним всички синя! Махнете се, махнете се, ще ви убия, махнете се от него! Брат, не мога да го убия! Махнете се! Браво! Убили ме? Да, да. Ма мисля, че някой друг скокна. Ванката каза, елате с мен. Скучете? Ванката каза, елате. Няма... О, той скочи! Той скочи, билай го. Ето я, виж! Ето я пред мене, ванка! Ванка е той, де танцува тук, скочи! Ванката каза... Браво! Той пичаката поне... Той пичаката поне честен и се разпал на браво, пич. Ванката каза... Последния минал го... умира. Първия решава кой да умре. Ванката каза, давайте. Защото убиваше другия с кирката. Ама той скочи! Е, ма то само аз имам право да убивам. Моля се ти, аз не знам. Къде е то? Къде е тъпия вход, не? Не знам. Но, някой знае ли къде е вход, да ми каже? Бата, кой се движиш отгоре, бе? Моля се ти! После, бе, брат. Не мога, не мога. Аз съм го направил да не мога да се едитва. Ами си бе? Че той скочи? Защо да не го бих, като ти бих ми ни казал? Този измами! Покук! Който се движи отгоре, е, ще го убия, да знаете, ако видя някой отгоре... Пича, бе, я лата да гличим да видим през пропорцично! Аре, лата, аз ще клекна, давайте! Аз го бина! Давайте! Давайте, бе, минете, давайте, давайте!
Да видим дали ще оцелете. Аз го мина първи. Аз решавам кой дом е. Едите излезе навънка! Банка, един излезе навънка! Излезе навънка, няма как да се спасите! Няма как да се спасите! Невъзможно е! Това съм го планирал! От етичка може, от етичка може, вижте! Значи искаш да кажеш, че няма изход. Не мога да излезна! Не, е тука, от другата страна има изход, лате, лате! Някой да клекне тука, дай аз ще клекна, давайте ми, давайте! Аре, банката каза, идвайте! Е, трол се преби, папа. Маза, трихте ли се в лабиринта, бе? Не, бе, спри да не бижи! Не, бе, аз спри да бижи! Бъде, го минаха на врата! А? Ти го минаха на врата! Нищо, елате, това би се видяло, че не мога минте. Върнете се. Ванката каза да се върнете. Абе, ради никъде си върнете. Всеки ли се върна? Ти го минаха. Значи... Ти целя сервер е вътре. Омага. Абе, аз бях намирил едно хращче да се качим отгоре, обаче се не мога да намирам. Чакайте, ето ви, виждам ви. Той върху ми е то мама. А, ето го, отгоре, ради погледна го, аз го виждам. Ще ме убиш ли се? Не бе, няма, върнете се по обратния ход. Ама аз не знам как да бъдам. Брат, не ме убиш, човек. Омага. Как само аз гуминах човек? Не би. Аз ще... Вие гуминахте наобратно. Там трябва... Спри да танцуваш. Клекни, бич. Давай, по прав път си. Динамо, давай. Да. Защо нищо? Тук не може. Ами аз чакай. Некой, ако ме гледат... Не мога да минам. Чакайте, аз ще ви измъкна. Виждате ли къде строя? Арбитър. Виждате ли? Видяхте ли къде построих стълба? Елате. Арбитър си, искам да търся вход, къде може да се мине. Е, тук има стълба. А, видях стълбата. Вижте, айде. Не мога да се мине. Да, аре, минавайте. Не. Дефолт, махни се, тук аз знам как. Махни се. Вижте. Не може, това не е възможно. На редичка! Ванката каза, елате с мен. Ванката каза, този беше първи да избере кой да умре. Ариме, защо ме избутахте? Защо ме избутахте? Аре, стига ме избутахте. Тихо малко. Не се бийте. Който съм избрал да го удара с кръст. Да. Ванката каза, първия минал печели, аре давайте. Аре, той не може да е. Най-добрият въпрос е какво печели. Дайте, аз ще излезна. Не ме путайте, искам да излезна. Много лаги! Ванката казва! Трябва да се махнем. Те се губи на първи! Аз умрах от ръпи! Не! Спри да ме биеш! Стига, бе! Спрете да се биете! Ванката казва, лате с мен. Ня, тук всичките се бутаме, искаме да излезна, бе. Ема няма как да излезнете. Спри да не ни бежи, слабак! Спи, е официал! Спи да бежи, нуб! Ванката каза, че иска да се избере някой. Не чувам нищо! Ванката каза, кой иска да се избере една от кутийките? Ванката каза, спрете! Който иска да се избере от кутийките да клекне. За малко да се измъкна на косъм! Ванката каза, който иска малко да се избере от кутийките да клекне. Дайте пак да го чойкнем. Ванката каза, тогава аз се избера динамото да ги избере. Дай!
Ай, избирай, влизай директно в една, без да се забавяш. СКК, Aimbot, давай, давай, давай! Ти си! Ех, че сте пребили. Ванката каза, елате с мен. Е, за малко да се кача. Скучете? Абе! Ванката каза, елате с мен. Да, Марце. Скучете! Ванката каза да умрете всички. Спрете ме, баки, това е лайка уже. Каза, ванката каза, скучете. Не, казах, скучете. Ай, майка. И ти печелиш. Не, бе. Аре, Ендвунгу. Искате ли пак? Ей, ти си много лъвка. Да, да, да. Аре пак, аре пак. Айде пак. Няколко искал стрела да пише да дойде. Дайте, всички към кутик! Ванката каза, спрете! Ванката каза, спрете! Не, Ванката каза, който троли е кик. Чака! Ето! Ето с не, я съм той бакал. Ванката каза, наредете се на местата си етам. Победи ми на игра! Дефолта, Цесо! Ванката каза... Скучете! Ванката каза... Клекнете! Скучете! Отиде! Кой отиде? Отиде на Кена! Ванката каза, че ти трябва да си избереш една от кутиите. Нямаш проблем да тим. Директно влизаш, без да се забавяш. Да гледаш. Само да погледна дали има трап. Не, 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 не. Ще умреш, ако се забавиш. А, добре, изчакай. Може ли да си избера, която аз искам, или ти ще ми кажеш къде да избера? Която ти искаш. Ама директно влизаш в нея. Дома, макаво! Два, три. Ма то всички има трап! Не, не, не. Да. Ванката каза, що всички има трап, ти да си избереш още една кутийка. Леле. Избирай, избирай, първо да умре. Най-доброто пожелание за нова година, първо да умреш. Брат, цей ти ще умре. Гледа къс отбор! Ей, че съм! Има трапове! На всякъде има трапове. Да, и аз така мисля, на всякъде има трапове. Тоест, пълно трапове, брато, се едно... Станете! Не знай къде се намирайте, как така. Станете! Ванката каза, станете! Скучете! Дай аз да мина, дай аз да мина, каза! Ай, ти скоро са пазиш, бе! Ванката каза, елат с мен. Ема, убий го то! Не, не, му, не, ме! Спрете! Ооо! Но отиде. Не, не ме би, не ме би, бе, слаб. Ванката каза, елате с мен. Така, да, да. Ванката каза, спрете. Ванката каза, последния минал го, умира първия, печели и избира кой да умре. Пазиста! Нямате право на чит! Чит! Майко! Не бе, не ме бутай, брат! Не ме бие, бе! Не ме бие, пижамен! И пижамата! Пижама дърна! Отварям партието, защото някой иска да дойде, май. Така, ей, Ванката добре, каза, избери си кой да умре, избери си кой да умре. Ти умри! Вземе лута и да те убия, да те усом са идел. Убий ме! Ванката каза... Ела с мен. Прато, имам един приятел, дето е оригинален, много е умен и вика какво да надо умре, да си жив и здрав. Ванката каза, последния минал го умира. Първия нищо.
Банка, я ще играя. Вие знаете ли, че има една погребална агенция, дет се казва Живи и Здрави? Яни, ти ли си, бе? Да, да. Давай, Станго! Ей, Станго, играме! Играме един слаб каза, да знаеш. Люба каза! Играм слабия каза. Не бе! Ето я, тук си трай хард каза игра. Ние сме 20 000 човек. Танго с малко ще играм Банор. Аз си свече ли? Точно ти? Ако спече ли? Искате ли ново? Искате ли ново? Не искаме Банорс! Повече сме, повече сме. Аре, Замор, клепкайте! Цъкайте бак ту хъп и пускайте Замор. Бак ту хъп. Ама не, има не дизер Замор. Не, не, много сме, бе, много сме, бе. На Дигма, на Дигма. Аре, бак ту хъп, бе. От маната! От маната, здрасти! Здрасти, Станго! А сакате, който не иска на пауша, укикна телефона да си играят. Сега реша път по отначе. Дайте още един, бе! Бак ту хъп за Замор. Не, давай Замбо, елате ще играм дето, за това ще е Лигма, елате. Елате, аз съм го пуснал. Аре, бак ту хъп. Стига сте викани, молим ви се. Бак ту хъп за Зонуар. Let's fucking go. Ай, бе, приеми ми поканата, аз съм от Марата, то от Лота. Те съм с Лота. Кучур, вика сме, бе. Много. Аре, идвай, идвайте, пуснали сме мап вече. Дойте! Let's fucking go, бе, брат. Само трима от тука на пуска. Мале, колко? Мале, let's fucking go, бе, брат. Ако ти ще трябва голям. Дезерт, бе. О, Дезерт Зонуар, браво. Дезерт Зонуар се най-я. Това е оригиналния. Кой ще сме са? Дезерт Зонуар, браво. Мерси, аз го пуша. Аз го пуснах тоя мап, така че... Пичка ти мап. Пичка ти мап. Да бяхте пуснали поне 2.0. Айде, 2.0, 18, 20 се тая. Абе, запълням материал, бе! Влезнах светли, но... Да върна ти не стриш, защото ти ще правя. Колко човека ме стени не бе, брат? Аз тук си лутвам второ такова. Аз тук си лутвам второ, брат, той че мине. И си свиркам. Е, давай, маняк. Стигай, нямаш право да минаш по земята. Маняк ти. Нали някой първа мина по земята? Давай, чуй, той дори тя се призна, че лутва второ. Аре, Рейнбо, стреляй! Братко, спрете да ме бъдете всички едно бари! Вие сега кой е най-добър? Гледай го, той прави бомбара, как спами по Емо! Браво, браво! Блак Найт, бах ти вързията, бате! Много спами, бър! Много спами, много спами в чата! Много спами! Е, бате! Виж ми лута, братко! Ма как имате вие материал, бе, брат? Влезна, брат. Али, аз тема. Светли Иванов влезна. Какво е влезна, печага? Почти всички това сме имали материали. По-добре да се пуснем на зона 3, защото сме прекалено. Не, бе, така е супер. Не, бе, това е по-яко! Трюка е траш! По-късно, искате ли пак да пусна стримия със събереме? Добре, ама дайте сега на триозон. Не. Ай, той е има три. Не, не. По-добре не. Няма да играме три, по-добре това е много ляко. По-добре на триозон. Да, за триозон е много. А, мале, ето е хакер. Яни, ето, дето лев на е хакер, има гултрупър, брат. Да, има гултрупър. Станко преди малко джойна един гултрупър, който е 999 милиона... Ами Яни, сигурно ти се казваш Яни, бе. 999 милиона бусте. Там за бата пара. Да, си джойна бата. Е, бата с камера да прави бомбара, но бар. Някакъв има 3 снайпера, брат. Нямам бомба! Аре, бойс, давайте умирате! Аре, брай, бомбар, хлебай долу да ви разкаш, кой гляш!
А, който кемпинг, момчета, който кемпинг го кифвам, брат, защото не ми се чака. Брат, това мора кемпинг, вижда той както е отгоре на лента. Няма бред, няма бред. Как се то? Това било му е! Ей, бръска от баба! Ой, това баси нова! Нова спечели! Това не може да бъде! Може ли без заслужба? Стига не, стига, стига! Стига на срин съм, бе, брат! Няма игра друго! Това те ли зони по трима? Не, бе, няма игра! Това е по трима! Това е по-яко! Това е по-яко! Зони по трима, краш! Ти лита, по-яко! Краше! Краше! Не, не, не бактухъп! Никой да не цъка бактухъп! Целявам всички тъст без съгласи с това. Но това никога няма да казва никога не нормално. Аре бе, Радо! Юсу, хуено! Ме носи. Ти кога е? Кога да е нос? Това Радо Ютуб е носа. Кога да е нос? Ще убил. Радо Ютуб. Ще обаплатим за тебе! Дай! Отмъсти! Танго, отмъсти! Един такъв за хиляда от 200 стим, една такава, дето ще прави Майк Тайсън. Да, пупа е по базена! Айде, не. Танго, убий го това с имбота. О, вземи си! Дай, пляха да е имбота. Я се абонирайте за канала ми, бе. Не. Ами ако не искам, ако правим? Колко абоната имаш? 2-3? Може би 4. Не да има 100 и нещо и 80. Малко е. Може повече. Сам го кажи, че има... Сам го кажи, че има 100 000 абоната. Ало има. Има 100 000 абоната, то остан го. Ако искате, му се абонирайте. Защо хиляди има, ако ще е жара? Направо, ти не трябва. Направо, аз ти не трябва, така няма толкова, е лойка. Това е бот е бати един тръбър, то той е интернет, това бати един тръбър. Да, е лоне. Е, убил е малко куда, е! Ай, човек, имах една сив, имах сив тактикъл. Се срежда. Епик бомба, дали. Ай, бомба, някак много се изключуе. Това е имбота много спами, много. Е, това е имбота, е бати бати. Гледа как си пие мимита и имбота не го е дипа. Е, то как си бие много лайфър, бърто. Имбота е много лайфър. О, Ванка, какаха ти... Ванка, чу ли го какво ти вика, че си много мен? Бош не е няма. Кога ще гляда? Аре бе, мопу, гледаме те 5 човека, втекни се малко, виж. Кажи как стоиш, браво. Много добър. Сем човеката гледаме, втекни се. Ванка, ти искаш ли? Аре бе, банката каза без да чекали ме, ръжка и готове. Банката каза без да чекали ме, бе, ембо. Е, ти да знам как ли бе, брат? Отдолу е, брат! Банка! Е, долу, там... Мохне тебе, бате! Банка! Да бе, Яни! Да, пичовата не знае къде се намира този дип, а хвот му падне, брато. Света! Суче е по-яко. Давай! Браво! Ма, срещу кой си едно в едно? Е, не знам. Явно не кампи аз. Брато, арен с който и да си ти, кампер гаден.
Аз съм, бе! Ами, спи да къпиш! Ти чак да къпиш, бе, да къпиш! Търса го, търса го, бе, брат! Търса го! Не, дуро съм, Арила, бе! Най-долу е, най-долу е! Най-долу е, буквално най-долу! Ето го! Топ чат, докато го едитме, ще мина 3 дни! Той не вижда отгоре, за това, по-къде се умре! Добре, добре! Край харта върбенния. Не, не искам да взема по 3 му блокти малко. Да, аре, който иска това да каже аз, аз. Аз? Какво дали искаме? Ами ето да излъзвам. Взема по 3 ма. Не, ето да. Не, бяга единството пътуване. Да, бе, това тук си е чисто. Дайте това да играеш, това е най-яко. Дайте това да играеш, това е най-яко. Няма много хода с мене. Абе, тихо бе, играйте като скримове и ще спечелите! Абе, what the fuck? Чек, склона ми... Аз... Виждам се, че се отводи някакъв мастай. Бати бе, бате! Чек, бе, бати, да пака! Лека блок! Този бот е бати бога! Аре, Радо, гледам те, искам те видя как играеш. А, това ти ли си? Чакай, това ти ли си, бе, Радо? Ти си от стрима ми ли, бе? Да, бе. А. Спокойно имаш шоки. Защо никой не ме спектейки, че съм слаб? Ми не могат да той! Измисли глава. Искате ли Иванка каза по-късно? Не, не искаме. Милка, може. Чакай, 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 кой не иска да го кикна? Марата ли не иска? Не, не го хиквай. Еймбота ли не иска? Абе, ние нищо не съм казал, маняк. Всички иска, тази. Всеки иска. Не, бе, ще гон се, бе, ще играме да е зома. Аре, ще трябва да ми играте трима в един брат, то не е забавно. Споко, зоната нема те убие, Радо, Радо. Пижама гадал, пижама умри. На майка ти пупурка. Кой го каза това, бе, брат? Мотнете малко, бе, брат. Не малко. Ако не убиш, отпадам ви с него. Той си бие един. Той си бие един. СКАМЕР! Не! Не може клапи скамер. Ай, скачи ли бе! Скачи! Не бе! За да ръджа с тяпката, лайки! Ай, да ска ги! Сен хумър кемпи! Окей? Задръжа с тяпката, абонирай се ако не си се. Ако искаш. Задръжа. Айде предради помпата, бе. Задъра дрог с беге. Ама не, чакай, бе, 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 и аз съм така, спокойно. Ама сега се върнах на джойстик. Отбива да играеш мишки с която една година с контролер само съм играл. И аз съм така, и аз се са от вчера почнах, ама сега пак се върнах. Прозарежи пробата, аз ти за малко. Не мога да играй на разбрахте ли с мишки с която разум? Няма нищо, бе. Да, бе, явка, чу. Искам да заличи, не съм като тебе да си дел номер. Ай, си, си, хитит, бе.
Качай се на кое? ОБГ. Зарей го, брат. Окей, явката. Али, следвай, ти ти му е, а така? Чага, Ютуб, чого ли се задит? Бълся! Мерси, Drolex, за абоната. Айде на малко, бе! Вие сте врани, вие се отварите, защото вие сте врани! Да, бе, аре, пийте се и на нас не се игра, не сте единствени! Остайте ги, бе, нека се играят! Майко! Айде, убивам се, аз съм абонат отдавна. Окей, я поле ме дитор, бе! Ай, сети! И пак си във купчето. Но вълна, дрова, смърт се за абоната. Ей, купчето бях аз да водия се. О, май, хата. Колко забавен. Игра по деца. Аз тук обих 20 човека, ама. Така, че търко ли няма толкова? Мъкне. Ох. Хакера джойна! Много ясно. Кажете му на то шиба хакер, че е направо, че го покупам. Къде ти стрима? Лека! Аз тука си за боксам и си танцувам, мич мине. Който ме стреля, нека ме стреля, си танцувам тука вътре с мине. Ао, тука съм, какво стана? Чайте ви да ме бъде, към сега съм една давна мерсиапката. Ели го е! Фил Хомер е Фален Мод. Аре бе, Black Knight, Нобар излизи от тази дупка. Мишок. Лего, бра, Black Nobar не излизи от Миша дупка, брат. Абе, бате, това са скримове, млокнете. То Black Knight, а то само хамти, бат нуба. Добре бе, брат. Барто, край хард, моля те, кикни до това Black Knight BG 132. Само хамти, не излизи от дупката, само хамти. Флексъра? Добре. Кой е флексъра, бе? Ема, познаваш ли някакъв ютуб канал у Флексъра? Не. Айде, че не ми сега джопада. Там горе убивай ги, бе, не е толкова трудно. Айде, ако не е толкова студна, защото не съм съграл те ги дуат. Пече, мама, да. Айде, слаби. Ти си по-слаб. Щом се умрел? Чува ми тези, бе. Лекса, дай из... Ти где? Седем човека. Окей, Флекса. Ти мъж ли е по-чукра, бе? Няма материали, няма материали. Ма ти му брат, бъдре! Това не може да обламате, тата добре да обламате. Пишете се за... Отпада, обляда е! Не, аз му обрях отдавна. Бати, бързията е тоя Black Knight. Black Knight е бързия. Black Knight е бързия. Не, отгоре, а отдолу, аре, ръшкай го. Дефолт умря отдавна. Ей, той има една дефолтка, тук е безпредно. Аре бе, Black Knight, след долу ги бива.
Не е толкова трудно. Удолу! Пантер, кой джойнал бе? Иво... А не, кой не спавал? Това не мога... Що ти половин час бърт това? Аре бе, Хоумер! Един бокс бе ме. Аре, аре, аре. Де само са бокс? Излез от бокса си бе, хилва са с обикстора. Аре, аре, аре. О, мага! Аре, аре, дейте му там на бокса с бокса. Той даже един са хилва до папа. Той е там на си бе. Скримове, биеме се в последната зона. Искате ли? Няма право, който го убият тази зона, който стрелне, не, който стрелне го киквам. Ако някой стрелне се киква. Някой с хеви снайпер, някой с хеви снайпер. Тука само скримове. Ето е Сен Хомер. Киквай го, Хомер. Хомер уби някой, киквай го. Играем с кримове. Ма чакай, ой. Те се бием, бе. Не стане край на зона, тук те ли? Топчи. Чакай, да пасваме за... Трябва да стане крайната зона, искаме един хубав скрим. Да. Да, никой да не се бие, само изчакваме до крайната зона. Никой да не се стреля и да се бие. Е, мило, каси се ли са. Абе, някак ме снайпна, папките панара. Някак ме снайпна. Ако те да е малко, другата пак ще ми би по-дърва. Това е малко. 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 Това Ама то всеки се е съгласил, нали знаеш? Ма гледай ми просто всеки се скриля кога си иска! Бъпи от истите! Крайхард, напри... Крайхард, напри ново парти, напри ново парти! Се никой да не се бие! Я ми пратете покана направо, искате ли? Ева, искате! Тука са стойте! Ма няма бъртно те се бият! Казахме да последна зона, той се бие! Бъпи ми хилмето! Не, решили сме го всички, всички казаха окей. Да! Ти що му искаш си лепкай? Що му си се съгласил, аре, лепкай! Бърто, лепкай, покурах спри да го стреляш! Трайхард, аре просто да играме с хвата, защото го играм, няма да спрека се бия. Айде с хвата! Аре сега с Трайхард, искаш ли? Не, искате ли да ми джойнете в новото лови, защото тия мамат? Това е много ли курси, бе. Трай парти, ти си склад. Или просто играем на стриму.
Е, много сме искатели банка каза, много сме искатели. Да, аре банка каза. Добре. Аре, печаги от стрима, идвайте. Кангуареду! Не, стойте бе, стойте тука бе! Няма просто, аз ти имам да играя с Танго Труфи, някой си тука печата не спира да крещи го. Не бе, споко бе, споко, стойте тука. Чувай как ми пукна Fortnite! Ела, някой ако иска с това телефне. Поканете ме, Дени, добрин Косто, фадните ме. Пратете ми вие покана. Чуда рекан експерт! Чуда рекан експерт! Чуда рекан експерт! Да, танцува флот в лобито! Танцува флот в лобито! Е, лесна! Аз му пратих! Как се казва? Той не е българин! Значи, Симу на БГ ОВ. Чакай ме! Поканете ме, Дени, ми кажи си никнейма, Добрин Костов. Добре, Арес Танго. Лека. А, ти си Допчу ли бе? Аз съм ли. Е, аре, идвате ли за ванка каза или? Давай, ме тоже много хора. Джобите ви е публики е партията по чай. Ма ние сме шестима. Паднахме. И да се поснимаме на друго, айде. Добре, айде, Раджи, аз си чист. Аз честно казвам, мисля да играя на песента. Пока на пула съм и кажи си никнейма, бе, брат. Откъде да ти знам им... Кали, бе, дебили. Добави, ме. Его е рекан експерта! Рандом бе. Сигурно е скупен акаунт, се басваш. Рандом да се избираме пия на рандом. Отборите ли бе? Що на рандом? Ей, да, така си като се избираме. Пращайте ми вие покани, бе, Допчу, Дини. Най-силни, аз играя с Раджи от година и половина е маня. Колкото? И така какво ще забери най-силни, който ти... Не, не, не. Ма ние сме малко, а лата хубито ще намерим хора. Не, на мен не ми дава да дам риджи. Офнете, елеснете креатива. О, Джими. Кой има ти в тога? Батле, за втори път OG skin виждаме. Ма не ви чуй, не виждам, че трайхарда мой да не е неговия акаунт. Сте, Дени, абонирай се, ако не си се и сега те пращам покана. Само кои сме в зона оранжеви, бе? Ама ти трябва да лежиш, не всички сме в лобито. Ама аз съм топ чега, ля? Няма никой! Само ти си си вътре! То си Black Knight ли имаме, брат? Е, има флос, как няма да има Black Knight. Но искаме някак да. Ще ги бихте на скин? Кой скин искаш? Не. Песна ли?
Не. Искам някой име. От отър, който не става. Да, ето. Дай V-Bucks-и, ти го гипвам. Може. Искам? Да, бе, дай V-Bucks-и. Искам. Само трябвам. Какво? Симо БГ написа, че е скупен акаунт, ама е българин. Вау. Бах тяко че. What? Невъзможно. Аз ви кажа, че е скупен. Касапун. Касапун ще ва правя. Касапун, касапун. Майти! Е, що питай за рода ти, брат, аз къде? Ради, давай реди. Ама това си помисли. Има доста питам, да няма мусни. Има доста лоши. И то, това е... Просто мусни, мой мис. Това ви каче ми се върху по-пълно. Аз съм Стели 199, пратил съм ти покана. Е, там искат да им пращам покани, искат да дойдат хората. Абе, някак близо го. А Марио си го слува 10 раздълно лъртва, брат. Чакайте, Хриси БГ, тука ли си? Да. Пращам ти покана, защото си... тъп. Не ми е ли, ми ще се хъза. Добре, прати ми ти покана, бе, брат. Не мога сега ти пиша никнейма. Бах ти дългия никнейм. На мен ли тук е? Не, на... Тук от стрима, бе, брат. Ти си лобито, бе. Майко ми, си лобито, какво ти праса с покана? Не, бе, в стрима хората искат. Да играем. Как да го купирам, като съм от PlayStation? Ами колко брат? Смешка из клавиатура. Тъп съм и забрах как. Ето го и Toxic Tryhard 88. Ето ли бе му да бъдам? Ето ли бъдам? Мен не ми дадо джойна в креатива. Нека. Там ти е мястото, бъдобото. Къде ще умера преди? Майки, колко много са? За да ради ми търгай, шеф. Кой си ти? Ивайло. Не, кажи си никнейма, кажи си никнейма. Ивайло 200403. А, да, може. Ако си пипем в TikTok, може. Но ако си ми... Брат, ти TikTok ли имаш, бе, брат? Ти си... Майко. Ти няма. Аха, нямаш, преди малко го... Ти няма. Брат, не. Бат, как мога да имам... Тик-ток, ако си ми фен в тик-ток, тогава може. Да някой да стримва и да... Иво, аз стримвам, брат! Маската да излагам, колко пека да бирам. Я ми да бирам на каналата, кажи ми да бирам. Ванката BG Gaming. И не мога да влязам в играта. Абонирай се! Чули Ванката BG Gaming? Абе, ради, що летна, бе? Не знам, то ми скара. Здравей, Димитър. Абонирай се, ако не си си да играм. Я левнат от креатива, че бъгна. Почакай се да абонирам за канала ти. Мерси. Може ли да ми пратиш покана? Да, може. Напиши си никнейма и се абонирай към си. Някаква грешка ми смисъл. Не мога да дам реди. Е, сега ще го правя. Е, виж, ливне от ловито. Чули и сега ти го пиша в чата как. И се, виж и... Напиши си долу, напиши там долу. Аз съм залезна. Не. Напиши там долу.
Надолу съм, да знаеш, ето, търсина. Добре, банката беги гейми, колко е сега. Добре, приеме, слушай да аз тук как се излагам, то не ми казва. Аз тук се дадам. Ето, виж, вече дадам преди, мога да дадам. Вече моли какво ми излагам, не съм много. Да, и май да, брат. Да, да, много се, чуе, много. Бутни просто. Дебил. Ако искаш, ако искаш да спреш да се излагаш, мога. Мале, спаркал спешалиста, брат. В смисъл копито, бе. Операцията. То банката беги гейми, колко човека да гледате тук? Сега ще кажа. В момента 6 или 5, 5, да. Вау! Мейзен! Не дайте реди! О, майко, мила! О, майко, мила! О, майко, миля! Всички ли сте българи, бе? Да, бе, аз съм румънин, аз съм румънин, аз съм българ, аз съм румънин. Не, защото аз съм румънин. Кога ще идем? Добре. Ето, написахте, пишете го пак чата, канала ми да се абонува. Ето, дали сме всички ред? Не, верно, Джим не е дал. Айде, бе, кръси ли си, къв си, дай реди. Ето, написахте го в чата, виж. Майко. Нека ми е Митко Гешев. Мачайте, аз сега не вързко знам кой в кой ви всички ти говорите на време. Какво е изтрибил, мане? Ти фунго, кой слуша TikTok? Кой слуша TikTok, бе? Там сте нещо абонат имам. Над 180 са. Над 180! Над 180 абоната. Не, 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 окей, абонирай се. Абонирай се спойно. Не обиждам никоя на TikTok е за жени. Да, така е, аз съм направи. Браво, браво, браво. Браво. Е, тук не, TikTok е за задръстеняци, брат. Кой е, кой е? Е, този бил, е този бил. Аз съм черния, а е, на теб ти го казвам. Не бе, не, не бе, не бе. Не бе, не бе, на Хрисина. И на този, за какво кирката? Е, тук. На този, крадеца. Да, крадец. Няма проблеми, абонирайте се, ако не сте се. Димитър Гешев, абонирай се. Лате предар говора. Лате предар говора. Може ли, мод после. Да, влизайте. Хриси, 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 Хриси. Абе, това мапе бата за 0,04 хиляди. Да, кайте, не сме влезли всички, що пуснат. Хриси, Хриси! Ще ми пусна. Живи, бе, заедно, брат! Е, бате, аз спектейтвам, бе, брат! За какво го стартнахте? Джи, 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 какво някой ми вика какво? А, умира ли се? Ради, аз... Добре, мерси. Това, чакай, аз съм кой съм? Аз съм нигър, с мен е някакъв... Какво си? Аз съм маса, само млади всички да не говорят. Само да не говорят всички, защото нищо не чувам. То, как е ми то? Лесно, лесно те убил. Ради, виждаш ли ми маркера? Брат, чакай. Димитър Гешев. Димитър Гешев. Митко Гешев, умира се, ако не си се и... Давай, ела, ела. Трябва да въобще виж някакъв. Мога ли се стуха по средата, Ради? Да бе, да бе. Окей, мерси. То сме дал си да се не е това да се не е това. Ако не искаме по принцип, какво ще стане? Кои си? Е, тогава мухни, мухни. Мухни, шо ме дразиш, мухни. Ама сега разкрива. Мерси, абонирай се, чули? Ако не си се. Ей, брате, търпим ви, търпим ви, вие не мухвате, брате. Е, няма да се радва, жичо ще тук и бате и... Кристиана, абонирай се!
Ставате! Айде не спамете всички, бе, мишки! Прете да спамите! Ами бе, опайте на едно кръг! Колко спама? Гръж, ние мога и то! Ради дружка! Браво! Свет! Мога ти гледаш то, фейс! Ам, 22 кръг на нито го не спам. Браво, Радо! Само майка ми няма къде е жената. Ради на 80. На Австралия бутай. Димитър ги ще влиза в град. Да, няма да бутам. И това хайде, кой не ми дава спектей към тебе? Ей ме танцуваме! Това не е възможно да ме чуваш по принцип. Аре бе, слезай долу, бе! Аре бе, диворко се вземам, сакъв се вземам долу. Да, Фебо, аре бе, слезай долу. Аре бе, слезай бе! Радо ще умре. Не, първо да умре, Радо ще умре. Пако, не го умирам. На 180 ради. Аре бе, Вебо, отивай долу, бе! Жена на малко! Ще дойдете мене! Както и се чува кой? Не, не го знам. Не, не мога да имам горе. Аре бе, Вебо, отивай долу, бе, мишка! Ай, Вебо, ти не горе, че сплифаш! Не го знам, къде? Отивай долу, бе! Моля, бе, бе! Офей, ако да отишнете! Пъйте го това, бе! Аре, момчета, моля ви! Брат, стига ти ревал! Добре, какво ви бъдете ли пред мен? Аз ви казах, че няма вече лева. Кой е слушал кой? От първият път ми взе стената, брат. Суджун как... Абе, Монка, абе, дака, Монка, аз почнах да цъкам с мишка с коветъра, бе. Бляц. Браво, бе. Се видим, бе, колко ти да играе. От бъдена играе, чуй. Аз днеска, някак до днеска играх с коветъра. Аз съм три от бати, аз съм три от някакви хора. Нас, аз играе сега с този Вебо, обаче да знаеш, ние кампим най-отгоре. Къв то от тяга игра с нас? Здрасти! Ето ме! Трябва да се лапа с нас дефолта. Как му името? Дино ли? Как беше? Играм с Дубел да отделе. Който играе? Да бе, спокойно. Аз съм дувате. Ого, Мунка! Снайперите ви не съм. Минус 25 обън за каталиста. Аз съм дивун, бро. Диван бе ти бе. Майко! Добре, ти се пиеш шото, бе, бе. Не бе, чуй, не ръжка, бе! What the fuck? Майко, бе! Боже, господи! Я вземи на очпада, яо. На малко са! Даката е на нула, даката е на нула. Зад нас човек! Дай, спомигай. Няма да тя. Ами човек, как аз гля, разчиташ ли? От мен един кремвич ще напомня какво са са. Като лоби това, бъдце. Пити, тука не едем си имаме.
GG. Da, bă, Tone, stai mă, te-ai zis șefă. Ne-i muia la Сам не видишь, что же? Эва, Эва, на долго бегом. Някой искали сквот или душ, что на миссии играет. О май гад. Что ты направил? Иди, биви, баватаре! Браво, машинче! Биви, бавата, ваши мишките сте! Браво, бе, Вели! Браво, бе, Величко! Е, чека, баш машината, брат, блядь! Е, ми се разлика са по-бързо! Животно! Мачка! О, пради! Самацка, дай, дай, самацка! Ай, бъде, бе, брат! Мрази, бе! Са спад самацка! Дайте спад самацка! Толе, давай! Толе, толе, толе! Ева! Акю! Какво, бе, брат? Аз съм събоксил нагоре! Аз съм от отбор с шип, комбатив и секрет Дини. Дружка е, дружка е, няма смисъл. Вижме, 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 какво правим. Преси това можете да стреляте! Преси това може да стреляте! Кое бе, брат? Това мога три, това мога три. През двойката аз май мога да стрелям. Брат, бях хафъка, трябваше да си не си ми пратил покана, дай пак е сега направи, здрави, прати ми ти и виж ми никне, ма тук стрека. Ради, ради, аз се покажи, да бъл ти ви с нея. Е, не мога, чакай. Ела, той бой да сме, дай ми помогни така. Е, уна е стена и там, бързо. Не знам коя. Ела, той бой да сме, дай ми помогни да сме. Аз идвам, или те идем да помогни. Да, като се обсъдам, аз някой. Дай към среда, дай към среда. Не, не, бягай мангал. Дави, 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 дави. Бокснал съм среда. Заграждай. О, оле, спасете го, бе! Всички стреляха по мен и никой не може да се брал. Аз не мога бъгнал. Не, и на мен не ми е бъгнал. Тонев, гръб, бе. Ебе, е, брат, бях АПК! Так, ты не мобил. Ой, сейчас я респаунва туя. Осо я спаунва. Любчо, беги, пробуй. Кода? Хрипси, беги. Окей, Любчо. Дай, это бурисичко, бурисичко, мегляй. Осо респаунва, умер от зона. Секуратора. Еми, трябва той да спечели, иначе няма как. Да, бе. Сели дротом, бе, крайни свърхове. Бърда, са добавка хъбня тогава. Ще умира само зона. Хриси, бакуха, не стига се респонго! Не бе, просто вие двамата умрете и ще си зачитаме на вас за победата, бе, момчета. Да, наистина. Да, да, ка, и то бе. О, да, какво мислите? Да, бе, умирайте, той само ще респонго. А, не, жите! Може да играе в този екип? Ама, че не, сега пак ще респонго. Аре, бе, да умира, диви вън това. Давай, давай, Виво. Умрете просто, бе. Криси, бактуха, бни, бе! Няма! Що няма, бе? Бак, че жената е мания. Няма! Ай, бактуха, бни, ще спекиваш една игра, аре, голяма работа сега. Ай, токсик трай харда го кипва и токус. И токсик трай харда, бе, ни, бе. Да, знам.
Се биеме, ще стане много як скрим. Не, няма много и малко. И може да гледа. Скрима за зоната да види. Може да гледа. Ето, ето, ето. Първия. Браво, бе. Мога да едно. Идем. Няма. Дейте. Той да го ревайва, няма да успее. А, дигнаха го май да те стрима. Давай, дака. Тук долу има лонч патъчки. Няма си от пич. Дака там много има лунчката. Кот се е два ти ли си, бе? Чупи това, чупи това. Кой се разпалва, бах ти мишката? Дака дръжка е. Андрей, помой той да се разпалва на мене. Това го взима. Не мога да брат. Дака на едно съм. Всички говорят, нищо не мога да чувам. Кой харизмен? Дака, чупи ми стената! Леко, много. Паднах! Бурата, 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 паднах! Бе, бе, искам! Идо! Оп, един мод. Давай, си ги спамире, байме! Дака, ела се пушни ти мене! Ти! Промреш! Не, бе! Защо умря, ако това да има, че бе толкова да съм прост? Да, браво, втори брат. Чакай, седм. Нехай грам. А, от тук съм. Мокни, бе, не съм умрял с нали. Трябва ти умря ли? Окей! Аз ще бъда Африка. Рада то! Рада Било! Било това е имбо! Мокни ме, жена! Кажи ме, джендър! Аре, стига! Моля ви, не се! Шапе, изчакай! Имботе! Тука! Аре си ме зипове, брат! Ей, кул станаката липна, издаде ми! Брат! Аре бейнбот, кем бил, бе? Ти си ма цяло. Що кушта ни, бе, маняк? Нищо! Просто доказва... Нищо! Доказва се за силно! О, май кул! Ей, не. Луп съм, да? Майко, молки така, къв е вързан, брат. Тъй ви трябваха на козона. Кажи, че случайно ме изтрелават. Ти сте пъни писа, са ти бутат къде. Бате, пълзиме пичага телевизора ми! Дефалк на малко е. Тоне, Тоне, давай, давай, Тоне. Брат, не мога да се включа телевизора. Изгаси се така и заднъж. И за който ти е телевизор, бе? А, готов, готов! Той е на монитора, бе! Айде, давайте ръжките, бе, бе. Ало, импорта е на 54. Мокни, бе, жна! Е малко, бе, сега, аз го отворих на малко. Бе, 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 защото и Слави умрява в началото ли? Ма вие... Абе, само двамата ли сте живи? Монка, то за най-долу, знаеш. А, добре, има. Още ли? Да, обаче той постоянно се разпалва и трябва да лезе хъба и да го тука. Да, чуйте. Нок! Ники! Хасто съм с ниме! Не разбрали! Монка, трябва да се самоубиете. Просто се самоубиете и ще спечелите. Добре, ай. Айде, толкова умрете, да. Ники, да пак тръгва. Не
като е канал. Ай, не можеш да си беге. Не, аз само кликвам, защото ти ще правиш. На PS4 ли играеш, да? Да, малко стройнато е то да зре. Мерси, на PS4 ли играеш, ще го убиеш, да, бе, брат, да, пропас. Смете, не може го кикнете, верно то. Кой, как му никнейма? Ти си беги, ли, кафе? Ти си беги, о! Любо, абонирай се, ако не си се, ако искаш. О, Радко, а не, са не Радко. Чакай, как му никне има? Как му никне има? На печагата, който иска да го кикна. Кой трябва да го кикна? Радо, прикикна, може да снайпкаш хора. Да, да, да. Как му никне има на Ники? Я кажете. Той има на зимена. Криси, беги, опитай. Не, там на пикни ще го снайпкам. Пикни, бе, мишка. Майка ми дей. А мишка не иска да пикне там. Това е пикни, бе, брат. Това го прибит, брат. Това го прибит, куден. Трябва, трябва. Кой бе, кой бе? Те то тук, къде е ни ръжка? Вижте, е, е. Давай, давай, давай. Виж ме. Виж ме, мене. Оп, стой. Ще го ревават! Браво! По-мамо. Брат. Три се беги пъти, ма. Да, тук. О, може бе! Да, да, бие по 200 каска. Я му бил, стой без, но ми бил 200 каска. Ей, ти мене ме изтрял, золота, ама никой не ще ме каза. Давай, давай. Бе, не си не дам! Ай, хора, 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 хил! Хора, хора, брат. Ти къде си? На тоз му лагна, брат. Лагна ми някой на оби, бъде! Аз, аз, аз! Това е парти, бабички ме оби! Това ми лагна! Брат, седя във въздуха, пъка и аз се исках да взема кил. Не съм глупа, като виждаш, че сама пъка е бак. Е, брат, опре си нета! Аре, тихо! При мен и при мен е, дакай, отдолу. Ама, убиваш го, убиваш го, той. Ем, бота, жена, джендър, че това се е. Браво, бе, браво, бе! Браво. Ала, убив. А ти, още, бама, бе! Ето, бама, бе! Но, нека си спами, брат. Вие трима ли сте от двор, бе, брат? Да, да. Да. Брат, за хима една, бе, бе, нема, бе, бе. Браво, бе. Ревавам се, Радо! Е, какво направим? Вижте колко съм, те стрима. Щоб толкова тъпо се... Спава с тихе. Само един жив и бал, и ти вече се ревавам. Ти и Сурб, да, те се ревавам. Да, мерси, Любо. Абонирай се, ако не си се пипа. Аре, бе! Ей, ти отгоре, пара, бе, ти отгоре. Бате, то се много лако, бе! Та футболистка, що не дига никой? Бе, не си си имаха. Това мога да се да бе. Що? Хрис! Що би да раста на там? Бак, бак, бак! Дама се са на 30 кръв, бе! Те са трима! Деба! Няма как! Няма, трябва да умираме, той е ония Хрис или ако пак трябва да... Пак е безпомен. Как да пием тримата, бат? И имат на инфинити сърхове. Ако трай Сарджера в кавички не беше ма убивал, му и ще и да ги убива. Прави какъв проблем с този сърбър, бе? Много тъп, по принцип. Аре, умрете бе, хора, бе! Те е кривото, са му убивай се са, бе, не разбрахте ли? Добре, колко трудно убивам, колко трудно убивам, колко трудно убивам. Аре, аре, са му убивам. Аре, да му убивам. Айде, Тунев! Джиджи. Дайте арес на ми сервера, всичкия батка. Оп, айде, дайте да биде. Батка, батка, батка. Ма защо е грим тут като сервера? Айде, стави два. И аз батко хъбнах. Е, батко, батко. Аз имам оръжие. Аз имам оръжие. Е, ви знае пак кой стартва, бе. Кой стартва, бе, брат. Не знам, аз съм батко.
Кажи ми, че той е гей. Абе, токсик, някой ти е писал в стрима. Ама не знам на кой е писал. Ето го тука, тука, вижте го тука. Ама чакай, бе, кой ми е на стрима, бе? Радо ли? Да, бе. Так, кой е по-на мири на мене? Чекайте, молим се, не това, молим се. Не знам какво така. Не, честно, бати, като играме 3 на 1, например, или 3 на 2. Трябва да сме тук равно. Мене е крал креатива човек. Мерси, мерси, Любчо. И аз всички... Тръгнах да реда. Так, Тони и Радко, лествите играме склад. Аре, лимите за склад. Тип никой не те е викал блок. Чай така кикнал е блок. Бот скапан. Ну, скапан. Бот скапан. Бот скапан. Бот скапан. Папи. Бот скапан. Канаоки. Бот скапан. Бот скапан. Бот скапан. Трехар на раре дуру. Аре, Вели. Инвайт хой. Чакай, прати ми покана, Вели. И готов. Ни го и дай дуру. Чай ти прата покана. Я спрати. Аз смисъл играл джойстик, но преди вчера се преместих на клавиатура и днеска играх и днеска, нали, ми, нали го знаеш, ел Крис? От клана някакъв ел лък или къв беше, джуйна би ме и се изнервих и почнах на джойстик да играя. Защото ми дойде на стрима и искаше да играме. Ел лъки. На какво цъкаш? На PlayStation. Тя ти стримваш ли? Да, бе. А ти са чуват ли ма? Да, що? Питам. Виж, ако искаш се абонирай. На 200 абоната правя гивоя. Кажи си, не имаш свои особи. Ванката Беги Гейминг. За да ми кажа, че не имаш свои. Само гледат двама. Как стой... ванката Беги Гейминг? Да, надолу съм. С банера ми е на името ми. Пише ми името в едно розово поле и отстрани черно. Да, нещо. И имаш 190 абонати. Ако искаш се абонирай. Да, играеш ли Brawl Stars? Да, игра Brawl Stars. Ела Парадайз. Се абонираш ли, Вели? Ако искаш, може се запиши за гифтването на двама човека, гифтвам там за 500 V-Bucks на 200 абоната, още 9. Много хора ми казват, че малко гивалуи, но аз на 200 абоната не бих искал да давам примерно 5000 V-Bucks. Бара, дира на 200 абоната няма смисъл да правиш. Е, поне да направя, заеби. И без това не ми трябва вече скинове, аз си трейдвам акаунта. Прави клипове. Не мисля, не знам. Много се радвам, Ами запиши се за giveaway, може и ти да се... Ще правя клипове на Minecraft, може още днес, но не знам. Ти имаш ли Minecraft? Ама пак се радвам, ако го спечеш. Еми, може и ти да спечеш, не знам. Но... Любчо, запиши се и ти, ако искаш. Всеки може. Okay, танк за 500 V-Bucks. Може, Кирка, може всичко за 500 V-Bucks. На двама човека. В един айтем шоп. И когато пускам стрима, точно когато ги събереме, какъвто айтем шоп, такъв се е паднал. Какво се падне? Ако е молт, е молт. Ако
Ама и на двамата един същ, за да няма сърбите и някакви такива. Пей при мен, моля. Да, да. Идвам, идвам. Внимавай. О, идва още един! Остави ми го, моля те, остави ми го на 40. Окей, оставам ти го, аз хилвам, аз хилвам, окей. Сузуки! Комбат! Май си пана, взема брат. Мами, виж това. Да, май съм... Лабе, лабе. Оле, ма към... Оле. Тут ап съм му. Добре, как не знае, че съм там? Брат! Оте, как бе брат, на колко е? На 55. Арено в едно. Okay. Аз на клавиатура смисъл днеска викам да се почна си игра, ама като видях ватечен джойстик ми по-отива и викам на джойстик. Ти абонира ли се? А, чай, сега почвам ти гледам клипчета. Аз правя само стримчета. Само стримове? Имам и малко клипчета, в смисъл, за какво да правя? А ти обработваш PlayStation, да? Къде си? Имаш ли паркирка? Да. За какво всеки се хайпва? Ай, сега идвам, чак малко. Окей, лайк, нали? А, да, лайк. Мерси. Сега ще видя дали ще се записва. Колко абоната на тебе ти изписва, че имам, че на мен нещо ми е бъгнал, брат? 191. Yes. Още 9 и го правиме. Утре ще го направим сигурно. Значи okay. Днеска почвам фарма V-Bucks, брат, че имам 125. Знаете, ще ги събереш. Защото от Save the World много път съм събирал V-Bucks. Когато ми трябва... Кога... Може ли се да ми дигнеш и това лоб? Лайк, абонирам с камбанка, мерси, любчо. Иванко може да играе с... Да, да, бе. Кажи да. Може ли дигнеш? Брат, забити. Какво? Забити микрофона, кажи пак. Ама може ли да ми гифнеш това там за 200 в шопа? За... Нямам V-Bucks. Ама значи, ако събереш, може да? Ама трябва да прави V-Bucks, брат. И после трябва да си трейдна акаунта. Що ще го трейдваш? Защото искам някакъв друг. Тия моите скинове са ми омръзнали, брат, от отдавна. Какви имаш, какви имаш? Я? Какви имаш? Ох, ела в лобито ще ги покажа. Лив креатив. Ако искаш, може да си го трейдне с моя. Няко, смисъл, играя от втори сезон, ама нали си изгубих първия акан, дето имах Райда Пони. Там снимах даже, ама си изтрих клиповете. И сега викам да си направя акан. И то ми е от седми сезон. Ще ми вайтнеш ли после. Само покан с киновете и така, и затова.
Ето виж моите. Аз не съм и много, ама. Ето. Значи имам този. Имам този. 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 Не, не. Този. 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 Много бавно ги показваш. И този. Ти отиш на тая волейбол. Готов. Аливия. Да. Там от купенински. Не, имам и от батл пасове. Имам и купени кирки, имам рипъра, имам лъки кирката. Имам майсбрейкър кирката и тая шпатлата. Да ти показвам само купени или батл пас? Само батл купени пас. Скинове. О, то съм го имал, да. 20. Да. От кои сезони? Еми, ме ми сканах акаунт, имам само 9, ама имам доста. Колко имаш? Ми аз имам от 7 сезон и ти ги показах всичките ми. Я се преброя сам всички купени. Купени? Скинове? Да. Да. Ще участвам. Окей, Любчо, участвай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, 14 там някъде. Окей, аз съм 13. Save the world, имаш ли? А, не. Ама... Имам макс на 9 сезон. Не, ай се го трейдвам с един, дето има 4 сезон. Два купени скина от Item Shop и се взима Save the World. О, къде е едно в едно? Аз съм само заради Reaper-а, но... Е, Reaper-а като излезе на Хелуин, ако трябва ще я гифна. Защото на Хелуин също ще го правя гивоя. Окей. Okay. Може ли този път, ако не успея да спечеля този гивой за 500, за Reaper, ако излезе да ме гифнеш? Добре. То ти ще събрал V-Bucks, ама. Кър. Тегля си Fortnite, окей, okay, тегли си. Майка ми много рядко ми взема V-Bucks. Каза ми, че чак януари ще ме взема. Аз не си взимам V-Bucks с фарма, всичките съм си ги изфармил от Save the World. Окей. Okay. Поне 15 000 V-Bucks съм изфармил от Save the World. Окей, okay, ще пусна на едно в и той мод ми го гифнаха на стрим. И то скин ми го гифнаха на стрим. Не, ще гум се бе, само емота. Гледаш сега всичките ми купени. Направи се публик. Не то, а да, тоя. Добре, виж моя. Имам това, това. Аз не си купувам. Това, това. Това ми е гифнато. Всичките са ми гифнати. Не, шукам се.
Само е он за 200 V-бакс. Окей. Може ли ако излезе Рипър да не на Хелуин ще прави валея. В смисъл, ако събираме повече абонати, ще има по-хубаво гивалей. С какви оръжия? Маймуна. С АМ-ка и кумба. Без трапове и без хилва, нали? А, да. М-ка и кумба. Е, къде са М-ките, бе, брат? Е, ти трябва да си имаш автоматично. А, верно. Чакай да се нагласиме. Давай. 3, 2, 1. Ти какво еди път? Триъгълник. Оцелиме в тялото. Чакай. Отдалече трябва. Рискаме играта. Аре, ако ме оцелиш, е хубаво, брат, по тялото отдалече. Окей. На колко щици? Ами аз съм на 67. Добре, аре, лавна пике. Не, бе, ти си на 70. Три хил. Аз пак ще бия. Със нормално. Аре. Три, брат, как ти го направих? Бати, бате, са те пръскам. Брат, бол, няма хум на геймчат. На геймчат сме. Аре, стига, са играме. На мен не викаш или не? На стрима. Та игра с почиста. Това трябва да спрям от стрима. Три, две... Не знам как ме бие такъв бот като тебе, брат. Не, ще вън се. Как бил дом на Combat Pro? Как се прави стрим от PlayStation? Е, лесно. Доста хора снимат от PlayStation. Аз даже мога да обработвам от PlayStation.
Ми пишете broadcast gameplay там, бате, цъкаш, вкарваш си YouTube канала. Готово, ясна му работата. Дам ти, излизат опции с колко резолюция да ти е. 720p, 720p, 60fps. Кое е най-добро? 720p, 60fps, но ако го пуснем, ще имаме малка пауза на стрима по някакъв път. Ще ни паузва стрима. Имам ли full damage? Опа, представя се. Опра, съкс, раз, съкс. После искаш да пусна пак стрим, така се събереме. Не, аз трябва фарма вибах за брат, забрех. Май ще пусна стрим, че по-късно на как фарма вибах. Е, бате, ти на едно остана, бах ти лъкира, брат. Не. Не казали на стрима, че? Кво бе? Казали на стрима, че? Не. Майко, пил на първо. Стримвам без поко. Имате на стрима? Боже мой, прицелвам се, хипербоцам. Аре, пъдни долу, бе! Не, не, не! Пади долу, мърша. Знаеш кога ще дойда? Мале, брат, не, няма да дойда, бе! Виж се, бе! Ламер скапан. Няма да мръдна от бок. Мръднеш, има се отсекне едно. Еми няма мръдна, брат, защото се качвам и ти веднага почваш да стреляш, брат, иначе те беше страх. Стреляй се, брат. Аз ти казвам, че от тук няма мръдна. Какъв глада, Кейди. Какво викаш? Не, бе, бива се. Да, бива се. 13? Е, брат, няма там да не си по-добро. Ти на колко си? На 10. Е, това не значи нищо, бе. Не, откъде знаеш? Не значи нищо, бе. Значи как те бива в игрите, как мислиш и какво трябва да направиш, за да не умреш. Дори да кемпиш, те мислят за нуб кемпи си, брат. Со ти за толкова малък, не си малък, да, ама... Си добър за годините ти. А, аз съм слаб. Добре, бе. Последният покът е време.
ще се бокса, ако дойде да ти кача, не. Абсурдно. А, не, само не и така. Семката много ме дразни, брат. Спирам стрима и бъба. По-спа, по-скоро.